стана време за таблото. Мисля, че вече имам всичко, което ни е нужно. Днес ще правим това. И утре, и в други ден, и по-в други ден. Даже бих казал, че днес трябва да довършим хардуерната част. Евентуално може да пипнем нещо по софтуера. Ще видим дали ще стигне времето. Първо искам да се извиня за този шум, който чувате. Принтера работи. Правя няколко неща едновременно. Съжалявам за шума, ако е твърде силен, ще се пробвам да го изчистя докато монтирам. Айде да разгледаме какъв ще е плана за днеска и как ги планираме нещата. Това е новото табло, доста по-голямо от старото, доста по, два пъти по-голямо от старото. Мегите, както говорихме, с тия монтажни планки за диншина, отгоре имаме брейкаута и за да е по-прибрано всичко, Node MCU-то е монтирано на един пост ей тук. Става много хубаво, много прибран пакет. Хоп, това е монтирано. За сензорите, плюса и минуса, 3,3 волта, ще ги пуснем на едни доста по-големи шини. Тук ще обираме по няколко сензора едновременно, защото дупките са много големи. Ситните дупчици се оказаха изключително скъпи, така че това би трябвало да ни свърши работа и да няма каквито и да е проблеми. Имаме една шина за 0, имаме за минус 3,3 волта и имаме една шина за плюс 3,3 волта, която е тая тук отстрани. Захранването, както казахме, искаше ми се да е вътре, обаче няма да е вътре, ще е отвън капак. Накрая ще го монтираме така отстрани. По този начин захранващия кабел е тук. Кабелите ще влизат тук през тая дупка, а тая дупка е за да идва поток въздух, за да може да диша. Така, освен това, плана е ето тук, на тая най-долната шина, да бъде сложен пач панела. Съответно кабелите влизат отдолу. Хоп, и се закачат ей тук. Наложи ми се да изпечатам нов пач панел заради монтажа. Първо, този е доста по-здрав в сравнение с този, който е, нали, той беше в общи линии много прототипен. Но този, за да мога да го монтирам на диншината, използвам тук едни стендофи и едни такива работи. След малко ще стигнем и до там. Мокъпа за сега изглежда доста добре. Пач панела тук, разплитаме минуса на синята шина, разплитаме плюса на зелената шина, аналоговите тук ги разплитаме на самите меги. Би трябвало да стане много хубаво, всичко зависи от това как ще дресирам кабелите. Сега мислех си да няма капак, ама може и да го направим с капак. Ще видим. Ще го измислим малко по-късно. Така, т.е. това тук е горния ред, защото като го обърнем, ето това е горния ред, а това тук е долния ред, който като е така. Добре, следващото нещо, което трябва да направим трябва да отрежем кабелчета, които трябва да могат да стигат от тук, задната част на панела, трябва да могат да се ротират и да се разплетат до всяка една точка на таблото. Нали? Хоп, хоп. Тук ще го заголим. Един проводник ще дойде тук на синьото, един проводник ще дойде тук на зеленото, един проводник ще дойде тук от тая страна на аналоговите пинове и ще има още 3 свободни, които някъде и тук ще трябва да ги приберем, да им намерим място. Artlist.io. Music licensing reimagined. Направихме малко захарни пръчици. Така, това цялото ще дойде тук и после ще видим. Добре, кабелите са сравнително подготвени и сега ще трябва да ги запоим. Сега, нормалните пач панели идват с кейстони, които просто им се наштракват вътре кабелчетата. Штрак, штрак, штрак. Обаче ние, понеже сме отворени, ще си ги правим ние.
Слагам ръкавици, защото ще трябва да усуча малко проводниците тук, а пък не искам да им слагам мазнина, ако е възможно. Ох, това ще отнеме много време, но това е положението. Така сме решили да го правим този път, така ще го правим. Топим всичко ей тук, хоп, хоп, хоп. Малките клещички, ето го поялника, ето го това, тинол. Я да видим какво ще излезе от този тромбон. Много е як този поялник, заеби. Artlist.io. Едно е готово. Остават още 29. Добре, чай малко се. Това ще го пуснем обаче на таймлапс, защото... Walking tight, say the lightning, like how you Artlist.io. across the ocean to hold on to you. Сега се усетих, че ще е хубаво да ги прозвъня, след като ги напоя всичките кабели там по това и преди да ги облея с горещо лепило, защото веднъж обляни с горещо лепило, други модификации не са възможни. Give me vibrations, been a long time without you, don't be blue without you, nah nah. Give me vibrations, heaven is all around you, happy now that I found you, nah nah. Give me vibrations, vibrations, nah nah. Artlist.io. Vibrations. Half of me was always missing, wishing to be yours. Oh, oh, oh. Hit me like some kind of vision, never been. Окей, едната част е направена, но преди да се преместим на другия ред, I don't know where you've been. Throw it out of my head. A dream, swear you're made for me. добре, пистолета за горещо лепило зареди, загря и сега е време да капнем малко, ей тук и там. Making my heart a mess. Ау, It's like electric. това е горещо лепило, имам предвид пари. Не пак. Music licensing reimagined. Добре, това с почивка да го оставим това да изтине и продължаваме с другия ред. Добре, това позасъхна. Време е да навържим и втория ред. Пускай монтажа! Give me vibrations, been a long time without you, don't be blue without you, nah nah. Give me vibrations, heaven is all around you, happy now that I found you, nah nah. Give me vibrations, vibrations, nah nah. Artlist.io. 5 минути да изсъхне, да изтине и продължаваме нататък.
Още няколко стъпки има и ще монтираме панела. Айде да видим. Ще можем ли малко да ги подведем тия кабели на някъде. Give me vibrations. Been a long time without you. Don't be blue without you. Nah, nah. Give me vibrations. Heaven is all around you. Happy now that I found you. Nah, nah. Give me vibrations. Give me vibrations. Nah, nah. Give me Artlist.io. vibrations. Half of me was always missing, wishing to be yours. Oh, oh, oh. Hit me like some kind of vision, never been so sure. Music licensing reimagined. I don't know where you've been, throw it out of my head. A dream, swear you're made for me, making my heart a mess. Kisses like electricity, feel the energy. Give me vibrations. Been a long time without you. Don't be blue without you. Nah, nah. Give me vibrations. Artlist.io. Found you. Happy now that I found you. Nah, nah. Give me vibrations. Give me vibrations. Nah, nah. Give me vibrations. Give me vibrations. Сега идва големия въпрос. Ще можем ли това да го монтираме в таблото? Ето тук се вижда защо исках да използвам стендофите. Понеже кабелите излизат на два снопа от лявата и от дясната страна, за да може да се монтира, трябва да има място между самия пач панел и диншината. Желязото е навързано. Сега ще го пускам за първи път. Не, че мисля, че ще гръмне. Не мисля, че ще гръмне. Мисля, че съм го вързал като хората от първия път. Което ще е за първи път да се случва. Така, захранването е запалено. Сега... ще трябва да го запалим с кабели. Тапня! Чакай! Това трябва да се държи постоянно. Забравих, че трябва да се държи постоянно. Добре, тук имам такова. Ползвам кабела за поялника, сега не мога да запоя шибания кабел. Fuck it! Добре. Просто ще го оголим повече и ще ги завъртим. Ще ги това. И сега го пускаме. Сега тия ги видях да изгряха. Проблем. Сега това цялото табло трябва да го закарам до там. А преди това трябва да свърша още едно-две неща. Стой малко. Ами добре. Мисля, че физическата част е почти готова. Мислех да няма капак. Ама така като гледам,
Може и да остане едно капаче. Къде е капак? Капака е леко модифициран. Ето как изглежда таблото без капак. Ето как изглежда таблото с капак. Обаче тук малко празничко ми стои. Един момент. Нарича се Cheap Yellow Display, защото му е жълт текстолита отзад. ESP VRUM 32 базирано дисплейче. Тъчскрин, мъчскрин, това ти, онова ти, няколко инча, 2-3 инча е, но можем да... Упс! Вместо всеки път, когато искам да правя нещо, да видя стойности или да калибрирам някой от сензорите, вместо да си вадя телефона, ако го сложа тук в таблото, ще мога да цъкам директно по него. Айде да видим какво ще направим. Добре, почистихме горе-долу достатъчно. Това, което трябва да направим в момента е, това табло трябва да го пренесем на компютъра, да го захраним, да налеем фърмуера и конфига на Node MCU-то и Arduino-то, да апдейтнем фърмуера, по-скоро конфигурацията на дисплея, за да може да виждаме и него. На компютъра ще разгледаме всъщност софтуерната част от какво се състои. Сега след малко продължаваме с софтуерната част.